Ако сте на диета, но обичате сладко, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Приготвя се бързо и лесно, а в една порция има само 259 калории и цели 16 грама белтачини. Ето и как да си я приготвите. В блендер добавяме 2 озрели банана, 2 яйца, 100 грама скир и 50 мл вода и блендираме. В купа добавяме сухите съставки, предварително блендирани 100 грама овесени ядки и 100 грама неблендирани, 100 грама протеинов микс от ядки, бак пулвер и 2 супени лъжици еритритол. Добавяме и 15 грама какао и сместа с бананите. Разбъркваме добре и изсипваме сместа в тавичка за хляб, покрита с хартия за печене. Печем на 180 градуса за 30-40 минути. А през това време си приготвяме и топинга. За топинга отгоре смесваме 100 грама скир с 30 грама протеинна прах и 5 грама какао. Разбъркваме и след като кекса ни е готов, охлади се, разпределяме получената смес заедно с един банан отгоре. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга Здравословно за всички от дома. Към нея има и 2 книги подарък: Шоколад без вина и Яш торта без вина.